Днеска в програмата на урологията в сектора по урология предстоят 3 оперативни интервенции. Първата процедура е премахване на стент от десен уретер. Това е протеза, която предварително е поставена преди 1 месец. При пациентката е извършена интраренална хирургия с лазерно разбиване на камък 1,9 см в десен бъбрек и процедурата е завършена с поставяне на този стент. Втората и третата операция са при пациенти с идентичен здравословен проблем. При двамата е установена фимоза, стеснение на кожата на пениса. При тях ще се извърши циркумцизия, хирургично премахване на кожата, покриваща главичката на половия член. Възстановителният период след това продължава 1 седмица. През това време раната зараства, необходимо да се правят ежедневни превръзки. Шевният материал от операцията не се налага да се премахва, той отпада постепенно след 10-я ден, до първия месец е възстановяването от самата процедура.